хора нямаше никакъв вирус. Говорим за една мащабна конспирация. Тази система може да контролира, но забележи, Крис, не само да контролира, и да управлява всеки човек. Драматично. Това видео е сравнително специално за мен. Аз мразя конспирации. Обичам да ги чета, обичам да ги проучвам и разследвам, но мразя ефекта, който те имат върху хората около нас, върху нашите близки, върху родителите ни, върху приятелите ни. Видеото, което ще разгледам днес, не е специално конспиративно видео, но е емблематично за този тип видеа като цяло. Смятам да разгледам тезите, представени в това видео, да атакувам логиката и да се пробвам да покажа стратегиите, които хората, които представят тези теории, използват, за да вдъхват повече доверие на аудиторията. Крайната ми цел е, надявам се, да мога поне на един човек да променя мнението за тези конспирации или поне да накарам някой да гледа малко по-критично към този тип видеа. Да, нека да започваме. Ако една държава, чужда на България държава, притежава ДНК честотите на нашето население, тя може да контролира населението чрез тази система, която обясних. Спътник, 5G и ДНК резонансна честота. В това видео доктор Невена Станчева представя няколко големи теории. И по нейни думи всичко, което споменава, е базирано в науката и има изследвания, с които да защити нейните твърдения. Аз лично пък разчитам на науката. В смисъл такъв на последните изследвания. Тези твърдения са: ДНК-то излъчва биофотони, което е вид светлина, тип сигнал. Има технология за следене на този сигнал. Пандемията е била направена, за да могат правителствата да запишат тези сигнали, за да могат да ви следят. И чрез 5G ДНК-то ви може да се влияе и вие да бъдете контролирани. По време на тази вибрация се отделят биофотони. Биофотонното излъчване на ДНК е електромагнитно излъчване. Подходът на този тип видеа е сравнително сходен почти винаги. Винаги се започва с нещо, което е близко до истината или е директно истина. Нещо, което може да се провери и може да се потвърди, че е така. Първото твърдение е за да се спечели доверието на публиката, на вас. В този случай това твърдение е за биофотоните. Биофотоните съществуват, ние знаем за тях, клетките ги изхвърлят и така нататък. Когато говори за биофотони, докторката е сравнително права. Тук-там има някакви грешки, но като цяло приемливо е. Дори казва за различни изследвания и казва как може да ги намерим тези изследвания. Ако продължава така за всички други твърдения, ще да е перфектно. Тоест искам да покажа на всички зрители. Имаме спътник, който е в орбита, 5G мрежа и ДНК резонансната честота на всеки човек. Но забележи, Крис, не само да контролира, и да управлява всеки човек. Подчертавам думата управлява и ще донеса документи, с които разполагам. И за следващата част изкарахме хартия с картинки. Добре, но чухме я. Има документи. Не ги показва в това 40-минутно видео, но може би ако отидем на сайта и ще ги намерим, нали? Да, вече сме на сайта, да нека да намерим този документ. Лечебна музика, криптовалути. Ето, това е страницата по темата. ДНК на човека излъчва както биофотони, така и биофонони. Добре, много интересно. Аз съм сигурен, че тук някъде ще има PDF документ с информацията. Добре, има 45-минутно видео. Интересно. Езикът на Бог, убит от тези тъмни задкулисни сили. Добре. Никола Фламел е създателя на философския камък. Не съм сигурен каквото общо има с 5G. И граф Сен-Жермен, да, друг безсмъртен алхимик. Добре, може би е във втората част. Те изграждат оръжие за контрол на мозъците, което да използват срещу Уигърс, казва САЩ. От The Telegraph. Много интересно. Къде е линка към? Това ли е? Не е The Telegraph. Това отгоре. Не.
The Telegraph. Много е неприятно, когато има скриншот, нали, за такова голямо нещо, че САЩ казват, че Китай подготвят оръжие за контрол на мозъците от The Telegraph, според скриншота, и няма линк. Много интересно. И светлината в мрака свети, и мрака не я победи. Не знам дали са ви учили в училище. Най-лесният начин да представиш критика е чрез метода на сандвича. Нали? Започваш с комплимент, продължаваш с критиката и след това отново комплимент. Хората, които представят конспирации, използват този подход много често. Горе-долу го видяхме с предходния аргумент, но искам да ви го покажа още по-добре чрез господин Иван Тренев. Той отива при Цанов и говори как Левски е бил масон. Не малко възрожденци са били масони по това време, така че не е най-невъзможното нещо, кар че смятам, че не предоставя достатъчно доказателства. Все пак той се аргументира, изкарваше документи и представяше смислена логика. Но докато се говори сравнително смислено, сравнително логично, докато представя документи, изведнъж обръща на Войнягово той преподава уж литература, история, четмо, писмо и вероучение. Между другото народни песни, защото Левски вече като е станал масон, е знал, че народната песен на България има специална вибрация, както и народните хора. Хоро идва от хор, хора идва от хор-ра. Двамата бога, древнобългарски богове, които са част от първото монотеистично учение българи, зародено в Стара Загора. Бог Хор е древнобългарски бог, на рода Дуло. Ако искате, можете да гледате цялото видео, препоръчвам ви го, интересно е. Той не представя някакъв аргумент, не представя някакви доказателства, той просто казва, че е така и се заминава и се връща на нормалната тема. Това е един красив сандвич от горе-долу истина, ненормална информация и отново горе-долу истина. И ако си човек, който гледа това видео, мислиш, че господин Тренев дава сравнително правилна информация, звучи интересно, звучи като сравнително интелигентен човек, който знае как да се аргументира, представя доказателства и му вярваш, защо да не повярваш и на това, което е казал? Може да звучи малко по-странно, но щом той го казва, сигурно има смисъл. Вътре в самия тест, независимо дали е назален, дали е бокален, дали е кръвен, вътре в самия тест има едно микроустройство. Това са свръх високи технологии. Добре, нека да се върнем на как правителствата използват 5G, за да ни следят и да ни контролират. Доктор Станчева представя тезата, че PCR тестовете, които бяха за COVID, са съдържали нанороботи, които разчитат нашите биофотони и препращат тази информация на правителствата, на някой. За да работи тази теория, изключително много хора трябва да са запознати с нея. Говорим правителства, които разпространяват PCR тестовете или които приемат информацията в крайна сметка, компаниите, които правят PCR тестовете, не една, много са, и всичките хора в производството на тези тестове също. Някой трябва да слага тези нанороботи все пак, нали? Това е конспирация на невероятно голямо ниво. Десетки, стотици хиляди трябва да са запознати с факта, че има нанороботи в тези PCR тестове. И това колко много хора трябва да участват в тази конспирация е проблем с повечето конспирации, свързани с COVID. И сега ще ви обясня защо е проблем. През 2013 година Едуард Сноудън става доносник и разкрива, че Съединените щати са шпионирали над стотици хиляди американци. Заради това той е принуден да напусне държавата си и никога отново да не може да се върне в дома, в който е бил роден. Всяка година има такива герои, които разкриват мизериите на тяхните държави. И искаш да ми кажеш, че нито един човек не е разкрил абсолютно нищо за COVID. Никой не е разкрил абсолютно нищо за тези PCR тестове. Никой от хората, които са ги разработвали, никой от хората, които са ги вкарвали, никой от хората, които се възползват от информацията, нито един човек не е излязал и е показал доказателства за тази конспирация. Това е ненормално. Русия, чрез ДНК на руснаците, контролира тяхното си стадо, тяхната кохорта. Добре, окей. Нека да кажем, че магически всъщност много по-малко хора са участвали в тази конспирация, или пък хората, които са тръгнали да я разкриват, са били убити. Има друг голям проблем. Но за това трябва да ви разкажа една история първо.
Преди известно време излязаха двама корейски учени с информацията, че са създали първия свръхпроводник. Няма да навлизам надълбоко какво точно е свръхпроводник, но приемете, че това би променило целия свят, би променило всичката ни технология. Би било нещо невероятно. И в момента, в който изкараха тази новина, учени в лаборатории, университети, хора, които физиката им е хоби, имат 5 инструмента в задния си двор, решиха да експериментират и да тестват тяхната рецепта за създаването на този свръхпроводник. И какво откриха? До една седмица знаехме, че корейците бъркат. Те искаш да ми кажеш, че COVID, най-голямото нещо, което се е случило поне в моя живот, където ваксините бяха под критика, маските бяха под критика, тестовете бяха под критика, постоянно от толкова много хора. Искаш да ми кажеш, че нито един човек, нито един учен или човек с хоби и 5 инструмента в задния си двор не е успял да открие, че в PCR тестовете има микророботи? Окей. Добре. 5G технологията, защото тя е вредна. В това няма никакво съмнение. Аз не говоря дали е вредна или не. То е вредно за хората. Та очевидно, ние знаем, че 5G, разбира се, че е вредно. Също така, чрез 5G-то и нашите биофотони могат да ни следят и могат да ни контролират. Всички вие, които си правихте PCR тестове, значи вече може да сте под контрола на голямото правителство. Аз лично не съм си правил нито един PCR тест. Сега, вакциниран съм там няколко пъти, но докторката нищо не е казала за ваксините, каза само за PCR тестовете. Какво е това ли? Това са изследвания, които разглеждат дали 5G има ефект на човешкото здраве. Няма. Това, че доктор Станчева не използва изследвания, за да защити нейните изказвания, не означава, че аз няма да го правя. Може да ги разгледате, да прочетете повече. Има консенсус. Самите хора, като едни овце, като едни говеда, вече имат по своя ДНК честотен номер, те бъдат идентифицирани и локализирани. И не само локализирани, и контролирани. Много е трудно да се спори с конспирации. Защото когато това, с което спориш, не е базирано в логика и в факти, с какво да го атакуваш? Ако спорехме за нещо, където ето изследването, което аз имам, ето изследването, което аз имам, ето аргумент. Нали, нещата работят. Когато говорим за конспирации, не става така. Защото повечето неща, които говорят, нямат никакъв смисъл. Конспирациите дават лесен отговор и правят света да изглежда невероятно сложен. С 1000 неща, които работят в задкулисието. Докато истината е, поне според мен, че света е изключително прост. Но отговорите не са. Отговорите са сложни. За да обясня нещо как работи, ще ми трябва 10-минутно видео, ще ми трябва да напише есе, докато конспирацията е с едно изречение. Тази докторка е всъщност зъболекари от Гълъбово. Няма да казвам повече. Лека нощ. Дигитални концлагера